Здравейте, потребители на YouTube. Аз съм Фло. Аз съм Емил и днес аз играя на Five Nights at Freddy 1 и той, само че за първ път игра тази игра от Steam. Той играе първата нощ, а аз играя втората. Че не знам как ще го кажа. За първ път играя тази игра, значи... Окей, Freddy Fazbear's Pizza. снимах втората нощ, но ми се прецака и не иска нещо да се качи, затова ще я снимам повторно. И нека започваме. Часът първа нощ. Чудо ми е какво ли ще очаквам от тази игра. Пише, че е хорор игра. Нищо не знам. Не може да очакваме от Фреди. Не знаеш, тук трябва да охранява животите. Животните те трите на поката. Значи това е някакъв заек, мечка, пилица. И една лисица. Лисица няма. Има някакво текстче с киса. Hello? Ало? Hello? I wanted to record a message for you. И вече Бони е тръгнал там от 112 часа. Вот. Боли зайка, така? Да, той се казва Бони. А Фреди е мечето му. Да, и Чика пилето. И Фокси the Pirate. Фокси пирата. Иначе ние сме в някаква стая. Не затваря вратите, ще си изхави енергията. Мога, това е стресна. И аз знам къде е Бони, ето го тук. Не? Значи това е куче, пили Те го те. че е някакво. Значи това е куче, бе, брат. Не, заек е. От... Ето го тапанартата. Ето чух се тръпките. Сега ще точно 2 крачки ще ми изкочи на вратата. Той е точно пред главния вход, човек. И не гледай много на камерата, защото ще ти се изхаби бързо батерията. Значи 1 часа. Let's party! Нищо. Според мен тази ще умира. Първата нощ. Значи това, какво това е някакво кекс, че ли държи плето? Тук виждам му ръката, ето го подост, ето тук и това е кекс, че мисля за глад на мечето. Това е... Къде е то Бони, бе? Това е куче. Фак няма го. Не, аз как ще цъка на покати. Значи това е някакъв покат пише Let's party. Реших да игра малко така с звук. Значи това са стомните. Значи ето мъжката, ето и женската. 2 часа само Бони е тръгнал. Това е добре. Значи са тези стои тук на фигурките. Това просто някакви фигурки и животинки искат. Ми живот никъде са работи, смисъл и само са служили такива маски. Значи тук отдолу ми пада. Там, че това е Не, Фокси е. Като приближих се до завесата на Фокси се усилва звука. Не, нещо отпада. Точно от Фокси. А Фокси не е момиче. Момичко. Не, той е момче. Спа никой не е тръгнал. Само Бони. Много ми е смешно. Някакси. Нали тук да пише Let's eat. Някакси много смешно. Значи 2 часа нищо не е тръгнало.
Бе, чика тръгнала ли? Не. Нищо не е тръгнало, 3 часа нищо не е тръгнало. А точно не. Значи до 6 часа, нали без до 6 часа? Да. Значи аз само знам, че трябва тук да оцелем 6, 5. Има 6 и 7, но... И ето го. Оцелем тук 7 явно от 12 до 6 часа. Единствено това знам. Аз единствено знам, че са бои ще си има време. Знае също и такова, че трябва да тежи да стигат до нас. Това е камерата нещо ми се подигна, камерата не знам. Тръгват животните. Ей, ти не беше там. Зайк, ти не беше там. Види ли, че е заек? Да, виждам. Това е зайк. 3 часа 47% енергия няма да Ти мина. не беше тук, бе. What the fuck? Къде? И ти не беше тук. Аз тебе те знам, че не беше. Не беше тук, аз тебе те знам. Ето и лисицата, тя е за някаква завеса. Да, внимавай. Къде е зайкът? Това краката ли му скет светка лампата нещо? На камера 2А. Нещо светка, да, това са... Това е той, леля. Не затваряй, още не е близо до тебе. Виж там къде пише U. Къде? Там долу на камерата къде пише U. Да, това съм аз. Като е близо до тебе, не къде е тогава. Той се е върнал назад си. Къде е? Пак. Ето той втори път ми дойде на вратата. Беше това човек на вратата ми има нещо. Вече и чика е тръгнала. Не, само зайкът ме тръгна. Да, ти го правиш? Не. Не, бе. What the fuck? Кой? Зайкът. О, майка ми сте. Фейл. What the fuck? Беше голям фейл от страна на Evil. Какво беше това, бе? О, тай игра е като гадната. Човек, че сърцето му тук още. Значи явно е трябвало аз да отворих вратата, но после такова. Значи явно е трябвало да задържа вратата, но енергията ще свърши, не знам. Значи, виж са, на Бони, като му дропнеш вратата и като светнеш, има една сянка, където показва дали е там. Да, значи като сянката я няма... Не е там. Окей. Махна се. За сърцето ми само тръвка. Като само сърцето ми. Искам да стая 6 часа. За лошия мине преди мене явно това. Аре бе, 6 часа. 20% енергия. 20%. Сега ще я ми обща. Значи това ще е с Леквил. Често игра видях я в Steam, но не ми се купуваше и сега намерих в някой сайт, видях демото. Реших, ще пък просто не си изтегля по-старата версия. Едва ли има някаква разлика. Видях. Има после ключове дали има разлика между старата. Минах го. Hello? Hello? Значи ще го митна той, че е по-добре случва само. Добре, надявам се клипът да ви е харесал. Доста драма имаше. Месец нужда. И Значи така, лисицата ми се беше показала. добре, Значи много скоро. някакъв дръзгав глас, и смисъл, че това ще се сложа карта. Какво беше това? Ти приключи ли? Минах я. Приключи ли?
Ам. Тук... дай мечка, мисля, че си отворил устата, не знам. Да, пе. Мен с Фокси изобщо. Мен Фокси изобщо не ми се беше показала. 1 часа и 88% не е. Няма го виждаш. Що? Значи, не светка и никъде, докато не тръгне някой живот. Аз не знам, че е тръгнал. Гледай ги. Ако, например, не е тръгнала Бони, затваря светка само лявата врата. А ако е тръгнала Чика, само тя. Да ми излезне. Може. Ама тя към втората може. Третата е много гадна, защото там вече Фреди тръгва. Тръгват абсолютно всички. Фреди тръгва, какво толкова? Много. Той е много бърз. Голяма работа. И Те играе лесно. като видиш, че се смее, така мохо, вече знаеш, че е тръгнал и се приближава към теб. И е много бърз. Значи, като светна мамата не го виждам. Не. Той ти изкача. Като затвориш дясната врата, там къде е Чика. Къде ще знам, че е там? Ми гледаш на камерите. Тия камери, където са най-близо до теб, винаги почти. Сериозно, аз така никога няма мога да... Ами аз съм го блокирал, но на 500 можеш да ме уби. Това е импосибъл. Много тяхта сега да изглежда. Аз съм си изтеглил хард. Фейла на втората нож. Бони. Ами, аз не фейла, го минах доста добро. Това е 100% беше единствения фейл до четвъртата нож. Ако забива така. Може. И да. Абе. Такова. На колко часа си? 2. Колко процента? 50. Ще го минеш. 3 часа вече. 69. Нали още 80? Не, 60 така, 68. Ако ми хаби не тя лично не съм способен. Опа, пилето е тръгнало. На камера едно кое е пилето. Да знаеш. Сицето още не се е показал. Пилето е на камера едно. Значи, зайка точно ме тъкна пилето. 62% е плюс. Мечката си е затворила устата. Ако е най-гадният Фреди или лисицата? За мен е Фреди. Значи аз вече започва да ги наричам като имената. Значи пилето е... как беше? Чика. Чика. Окей, айде се сета, че е пи. Мечката си го знам, че е Фреди. Зайкът е Бони
Седмицата така беше? Фокси. Окей. Бони тръгва. О май гад. Бони тръгва. Това ти канисва. Не че точно е това. Тоест Фреди. Си научи казвам. Бони и Чик стигнали само Фреди. Това гледа към мене! Чето гледаше към мен, т.е. Чето гледаше към мен. Щом чуваш така, Чика е почти близо до тебе. Затвори. Я затваряй, още не. А тая лисица как се блокира? Гледаше, че е яма, затваряш там вратата, къде е Бони и гледаш как тича. Окей, значи гледам само нея. Аз гледам само. И само светка. Окей, блокира го. Кой? Бони. Ето му е сянката. Значи това му е сянката, има нещо и тук. Това си му е сянка. Добре, и пилето е тук. Батица, той ме гледа с дечи на кръчма. Пилето. Мина го. И значи това ще за клипа.